Добър ден! Здравейте! В днешния ден свършихме поредното редовно заседание на Министерски съвет и обсъдихме и в оперативното заседание доста важни точки за българския бизнес и за българските, особено за българския малък и среден бизнес. Но първо да кажа, че имаме 1,2 млрд. Милиона допълнителни приходи в държавата, които ще бъдат пренасочени към Народното събрание с предложение как те да бъдат изразходвани. Ние вярваме, че това е начина за прозрачно управление на този тип допълнителни приходи, а не просто да бъде решено от Министерски съвет. Така че парламентът ще може да го реши. Нашето предложение е за 750 милиона допълнителни добавки към COVID добавките към пенсиите, както и 450 милиона за допълнителна енергийна помощ към бизнеса. Другото, което искам да кажа, което е огромна тема за деня, е цените на тока. Както знаем, в момента стигнаха рекордни нива. Заедно решихме и в следващите няколко дни ще разберете в детайли, но ще имаме подкрепа на близо 1,5 млрд. Лева в следващите месеци за подпомагане, овладяване на кризата за цените на тока, като ще бъдат 1,3 млрд. За тока и около 200 милиона за газта. Така че влизаме в много силна подкрепа в тази посока, особено и защото го правиме по начин, по който най-малките бизнеси би трябвало да бъдат подпомогнати по най-добрия начин и ще избегнем възможността да подпомагаме бизнеси, които вече са успели да намалят своя риск и цените са им ниски, да не получават всички наред едни и същи помощи.